Здравейте, здравейте, добре дошли на кафе. Днес сме ви приготвили много интересни неща. Предполагам, че заради хубавото време все по-често натничате в гардероба и се чудите какво да облечете. Ще става още по-хубаво и днес сме помислили за вас, за да сте модерни през този сезон пролет-лято. В рубриката на Зинеп Мисия Красота ще ви кажем какви са тенденциите. Независимо дали обичате да ходите съвсем небрежно, ежедневно облечени, дали харесвате повече деловия стил или пък предпочитате по-строгите официални дрехи, а може и да сте парти момиче, всичко това ще откриете днес в Мисия Красота. Освен това ще си говорим, разбира се, с моите су-шефове за предизвикателството, което шеф Ангелов отправи с нощи в кухнята на Ада, дегустации на тъмно. Даже мисля, без да им казвам, да предложим и на нашите су-шефове по една дегустация на тъмно, да видим как ще се справят. Сега обаче е време за първата ни среща на кафе. Тя е с една великолепна актриса, която ще ни разкаже за брака си с италианец, за успехите и в актьорската професия и за трудните моменти. Вижте коя е тя. Бум! Убита си. Емо, какво правите, бе? Иска да е водена стрелба. Що не вземеш направо на някоя акция? Много добре знаеш какво преживях. И вместо да получа разбиране, получавам от теб обвинение. В едно изнасилване винаги жертвата е виновна, нали така? Бърза си. Гледай поне до утре вечер да си жив. Това ще ми е най-големия подарък. Направих голяма глупост. Накарах Филип да се влюби. В смисъл? Направих си профил в интернет и започнах да му пиша. Току-що изкъпана, с мокра коса, пухавлия, сама в тъмния хол, лаптопът е в скута ми. Дай ми минутка. Трябва да си сипя питие. Искаш ли едно питие? Заповядай. Тони, лека ли си? Няма го. Ще спи в приятел. Сами сме. Нека Моника постане. Приятно ми е да посрещна на кафе Лилия Маравиля. Добре ни дошла. Много ми е приятно. Харесаха ли ти откъсите, които избрахме? Заповядай. А, да, аз даже малко се притесних. Защо? Ми защото не съм ги гледала отдавна. А обичаш ли да се гледаш или не предпочиташ? Когато излезе това, което съм направила, да, обичам, за да видя, нали, но като мине време, виждам, че... Че е можело и по друг, като всеки от нас да стане, но най-важното да се харесваш. Нищо, че е можело и по друг начин, на мен ми харесваш. Не, то проблема не е в това. Аз, слава Богу, нямам претенции към начина, по който, разбира се, че може и по друг начин, но така са искали от мен, така съм го усещала тогава. Просто изглеждаш по друг начин. И аз между другото. Ужасна работа. Кафе, не знам, живееш толкова години с италианец. Опитаха се късо да го направят. Така ли го пиеш? Да. Или го научи да пие друго кафе него? Не, аз пия италианско кафе, така че това е идеално. Двама са пръзи тук. Видяхме и Христо Шелков, и Владо Пенев, и една неоценена съпруга и в двата случая. Кой е по-добрият екранен съпруг? Аз много пъти съм казвала, че наистина съм късметлийка, защото имам така удоволствието и късмета да се срещам с страхотни партньори. И въобще всичките ми екранни съпрузи са... Аха. Да, чудесни. И Христо, и Владо Пенев, който също обожавам, и Михаил Билалов в един друг сериал. Така че наистина чудесни професионалисти най-вече. Това искам да кажа. Удоволствие да работиш с такива партньори и страхотни сладури. Твоя съпруг прилича ли по нещо на тях или винаги си била оценявана добре в семейството си? Да, винаги съм била. Така. Да. Така трябва. Аз това съм и така и изглеждам щастлива, защото аз
наистина се чувствам обичана. Но това е най-важното за една жена, да, наистина. И това в крайна сметка се опитвам да правя и с дъщеря ми. От много малка се опитвам да и покажа, че е обичана, защото мисля, че това дава самочувствие. Това хубавото, вярно самочувствие на един човек, нали, да върви смело по пътя си. Разкажи ми малко сега за семейството си. Интересно ми е това българо-италианско семейство. Как се запознахте с съпруга си? И искала ли си в живота си да се махнеш от България, да срещнеш любовта в чужденец и да избягаш от тук? Знаеш, много интересно. Аз, понеже съм от едни такива по-древни времена живяла, когато имаше така една, нали, ужасна завеса, както идея, и тези времена на соца много ме потискаха и затова просто усещах, че някак си не мога да избухна, като че ли аз винаги съм била и така доста загубена. Имам предвид, не бях пробивна, така някакси много семпо вървях по пътя си. Семпо имам предвид, да. Си искаше в чужбина, като и място, за това си давах сметка, защото тогава нямаше никаква такава информация, като сега интернет. Единственото бяха книгите и, нали, да четеш прозореца към света. Наистина беше така, колкото и да е клише. И затова реших, че ще кандидатствам в езикова гимназия. И влязох и завърших френска гимназия, за да мога да чета и на други езици. И тогава някак си просто съм се шегувала и си казвах, да, аз ще се омъжа за чужденец. На брат ми му бях обещала, че ще се омъжа за французин, за да му изпращам житан. Ние такива цели имах, конкретни. Така е, те малките цели водят. И да му купя мотор, нали. Нищо, че аз съм 9 години по-малка, но някакси, нали, много исках така да го впечатля. И наистина, аз знаех по някакъв начин, че моя принц ще се появи от някъде, дали на бял кон, нямам значение. И как всъщност така се случи? Не, тук в България или как? Да, в България се запознахме в едно заведение. И много беше странно, защото той много така хитро подходи към мен. Явно ме е виждал някъде. От един общ приятел разбрал, че съм актриса и дойде и каза, вие не сте ли актриса на английски? Аз, нали, сега веднага погали егото ми. Аз казвам, да, нали, с много подозрение. Така, мисля, че ви гледах сега, скоро по телевизията, което вече беше пълно съвпадение, защото аз точно тогава бях дала първото си интервю за някакво предаване, както си имаше така на времето, както и да е. И аз тук наистина бях впечатлена. Но до тук. И така, и се започнаха разговори. И полека-лека... Тоест най-любов от пръв поглед... Не бих казала, защото аз имах такива, как да кажа, притеснения. В тези години нямаше чак толкова много чужденци, но пък имаше момичета, които бяха ориентирани. Ето, да се запознават. Това винаги, това не е, нали, бързо да си изнесат от страната, да. И аз, понеже съм го наблюдавала това по заведенията, не ми беше много симпатично и много се притеснявах да не изглеждам по този начин. Да. И с това държах така дистанция. Пък и в крайна сметка аз трябва, за да харесам някого и да се влюбя в него, аз трябва да го познавам, защото ние жените по принцип се влюбваме малко с главата. И той наистина успя да ме спечели така с постоянство и с годините, и понеже той е изключителен джентълмен, изключително интелигентен и с чувство за хумор, и просто така се случи след доста време, но... Но се стига до свадба, до прекрасни дете и семейство. Сватбата описваш като една истинска комедия. Какво пък е било толкова комично? Защото... Тук ли беше или в Италия? Не, тук.
Всичко да, се случва. Да, защо са жени за италянец? Всичко в България. Не знам, явно така ми е писано тук. Тук. Така. Не, аз не се оплаквам. В интерес на истината предпочитам да пътувам, отколкото да живея някъде другаде. Не заради друго, защото за мен е важно да се занимавам с нещо, което обичам и което ме кара да бъда пълноценна. Пък ако отида в чужбина, така или иначе, моята професия е свързана с езика. Колкото и да го знам езика, да, винаги ще играя чужденка, емигрантка, нали? Така ограничени роли. И може би много се радвам, че така се случи, че имам възможност да се реализирам тук вече. Добре, кажи, добре. Какво е беше смешното на сватбата? Ами, всъщност, ние се оженихме. Аз бях в 9-ти месец, точно един ден. Подписахме един ден преди да родя Паула, защото аз я родих със секцио и имах дата. 29-ти. Родих на 28-ми, подписахме юни. Им беше много смешно, защото общо взето аз мислех, че няма да се стига до подписване, но той ми каза, ще се оженим, да. Но само в църква. Защото той е католик. Като идем в Италия, тук няма да стане. Аз казвам, това е невъзможно. А, възможно е, както и да е. Отида, разбра, че да. Не е възможно и дойде, ами то не е възможно. Трябва първо, нали, не цивил на сватба. Така, отидохме, единствената дата беше, нали, 28-ми. И така, казваме ми, добре, 28-ми, 29-ти отивам, нали, на най-голямото събитие. Да. И всъщност аз, представете си в какъв вид съм, вече пред раждане. И това беше единствената, защото по региони, Лиляна Димитрова. Популярно да. от това време. Нали, с тези лампери от едно време огромна зала, която побира, нали, хора, така. Които се женят по 200-300, нали, едно време. И отиваме ние двамата, майка му, защото баща му беше в командировка в Щатите. Майка ми беше в болница във Варна с някакъв херпес митичката и татко нямаше как да дойде, нали? И двама свидетели, една моя приятелка с мъжа си, единствената, нали, така с семейство. В тази огромна зала, жената, която изпълнява ритуала, и сега вие да. А ние седим пет котки там. И беше много смешно, защото аз си давах сметка колко е нелепа тази ситуация. Видях го, че той все пак така доста сериозно се беше. Да. И това е отговорност. Аз с този корем, това не е сериозно. И само гледах отстрани и беше много сладко, защото майка му плачеше и моята приятелка и тя... Тя да не искаш като италянка да си пуска момчето в България. И аз само казвам, ма вие защо ревете, нали? И тя казва, много е вълнуващо, ма вие какво е? А сега беше ясно, нали, викам, Мария Пия, ясно защо плаче, нали? Тя дава единственото си дете и то на коя не знае може. Но така беше много симпатично. Почти много буквално си изпълня това нещо. Сигурно нещо на заем, защото на заем ти е била роклята. Не какво да е. Булчинската рокля. Спокойна, понеже преди това беше вече минала този път на раждане и ми беше дала дрехи, които могат да нося, защото тогава нямаше такива магазини тук за бременни. И може единствено да ходиш да си шиеш. И тя беше, не знам от някъде от чужбина, но имаше една много хубава ленена рокля, която ми беше дала да я носи. Тя беше единствената официална, която да, имах. И аз реших, че това е много подходящо за... Е, сега, извинявай, това е за 2 часа, нали? Това не е някаква сватба. Въобще на сватбата си гледал малко... Ами да, си минало бързо да приключна. Ами да беше просто да подпишем, а ние по-нататък направихме вече църковна сватба. Тя не беше ли поне в Италия? Да е? Не, там, тя беше тук, но италиански анунци направи, да, сватбата. Това единствено такова изключение беше. И пак беше много вълнуващо, но пак много тесен кръг. Тогава успяхме всички роднини. В смисъл майка ми, баща ми, неговия баща и майка му бяха там, нали? И пак двама свидетели. Това беше... Взел си фамилията му и разбрах, че това не е типично за Италия. Смисъл?
да вземеш фамилията на мъжа си. Поне така ми казаха. Така ли? Или напротив, типично е. Иначе много хубава фамилия, много ми харесва. Възможно е, но аз исках да взема фамилията не заради друго, защото много се притеснявах, че ако пътуваме с дъщеря ми, защото аз нали съм с български паспорт, така. Те са с италиански, обикновено има нали, за една опашка за нас, една опашка за тях и после да обяснявам, че това е дъщеря ми, пък тя, а защо съм Лазарова и други такива, което се оказа ясно. Сигурно глупости, но... Но за това взех и не с тире, защото ми се струваше глупаво. И да. Трудно беше всъщност какво след значи това... Маравиля? Маравиля, той е с испански корен тази фамилия. И значи ми чудесно, прекрасна. Значи хубаво. Виж да, какво ти отива фамилията, да, прекрасна. Да, чакай, Маничко, трябва да видим реклама, не си пинала глътка от кафето, да кажеш добро ли ни е кафето. Веднага след това продължаваме. Размахвате ли черпаци в къщи? Важно ли е готвенето? Крещите ли си като в италиански филми? След рекламата. С Лилия Маравиля пием кафето си днес и си говорим за италиано-българския ти брак. Всъщност, вие сте в много различни сфери. Ти си човек на изкуството, той пък човек на цифрите, да. Банкнотите, финансист. Идеална нали, така, комбинация. Да, съветник. Това наистина ли го казваш идеална комбинация? Ами, сте ли да. Много различни? Не, това е много хубаво, защото... Всеки живее в свой собствен свят. Имам предвид, че е така интересно и за двама ни. Иначе, ако трябва да продължа професията си в къщи, като се върна да живея с актьор, не знам, мисля, че това ще е много натоварващо. Може би да. Не знам, може би да, но кажи ми повече. Разбира се, че има чудесни семейства от актьори. Аз ще но малко. Повече италианско или повече българско е семейството ви? Той ли се оказа по-силен? Наложи ли стереотипи, които има в италианските семейства? Ма какви стереотипи? Аз нямам идея какви са италианските семейства. Това, което аз имам от това, което съм гледал по филмите. Всички викат, карат, събират се големи групи, яденето е на първо място, постоянно се готви, нещо се прави. Такава представа съм добила от филмите за италиански да, фамилии. При всички положения, относно емоционалността, всички сме италианци, вече дори и аз. Много сме емоционални, тона с който се говори е много висок и за хубаво, и за лошо, и за всичко. Храната е много важна при нас, но това е повече от нормално. И това е много хубаво, защото аз много обичам италианска кухня. Обичам и отношението на италианците към храната, защото това е важно, това, което поемаш. Така изглеждаш, така е. Нали? Те много внимават какво ядат. Така ли? Много не знаех, знам, че имат отношение към храната, но че много внимават. Внимават, там винаги се използват много добри продукти. Много рядко се яде нещо, което е останало от предния ден. Включително, може би за... Очакват ли се от теб да готвиш непрекъснато или не? Аз вече се научих да готвя за един път. Но основно сега съм много заета и той се занимава. Той чудесно готви, прави чудесна паста. Ти се възхищаваш, той се... Да, и аз... съм много доволна. Разбира се, че ще си. На какъв език си говорите? Не знам. Той говори ли български? Да, той говори български. Да. Говорим си. Много странно. Ние запознахме се на английски, след което минахме на френски, защото аз нали, съм френски възпитаник. Той също е завършил френски лицей и просто за мен беше по-лесно. И така до ден днешен говорим си на... Френски, кой на каквото започне? Така отстрани хората не разбират, че е френски, защото не ръкаме така, нали? Но има такива примеси. Италяно, да. Английско, български, включително и дъщеря ни. И тя говори така. Така да. Тя разбрах, че учи в италианско училище, да, така че тя, в италиански лицеи. Да, тя е в лицея. Тя говори от
от много малко. Всъщност тя проговори едновременно и български, и италиански, защото свекър ми и свекърва ми живееха тук и ми помагаха да я гледам. А ти доведе да и тях тук? Не, те бяха тук. Всъщност той, моя съпруг Лука, беше дошъл да ги види тях, защото баща му беше отворил Алиталия, беше да, на Алиталия. Да. Всъщност той за първи път отвори офиса, да, на Алиталия. И по този път те 10 години живяха в България. Така че нямаше как да. Не е било толкова драматично. Аз си мислех за една италианска майка, как си отмъкнала момчето и тук. Те са били и те тук, така че... Никакъв случай, бяхме си тук всички заедно. Разкажи ми малко за красивото дете. Видяхме и снимки и виждаме тя. По-скоро по твоите стъпки ли мислиш, че ще тръгне артистично ли е или ще... Да, тя... Да, тук е много мъничко още, да. Нямам идея. Тя се занимава и с театър в една театрална школа е. И с пеене се занимава. Тя пееше в Бомбон. Чудесно пее. Да, и аз съм сигурна, че ще се занимава с нещо артистично, но какво точно... Съм я оставила, тя сама. Много да е красива. Еми, много да, тя... Дете. Да, ми, тя е да, дете вече е голямо момиче. Да. Тя вече с някоя друга година ще завърши и ще трябва да прави този избор. До година този ще избор. Завърши. Тя, освен, че е хубава, е много сладка. Тя е много добричка, много умна и прекрасна детенце. Аз наистина... Нищо, че много ме ядосва, разбира се, но това е повече от нормално. И слава Богу, че е така. Но аз много се гордея с нея, защото тя наистина е така чувствителна. Ей, тя сигурно с теб, приятелките и със сигурност си казват, майка ти е толкова хубава, майка ти е толкова толкова. Ами те много ме обичат, да, и аз много ги обичам и те са ми и мои приятелки. Ясно. Значи нямам да питам взаимоотношенията повече като между строга майка и дете ли също? Ами не, те минават от едната крайност в другата точно за 10 минути, нали? Ще одобриш ли, ако реши да се занимава с твоята професия? Защото актьорите обикновено, сякаш, повечето с които съм говорила, сякаш не искат децата им да тръгват по техния път. Аз единственото нещо, което знам е, че искам да има професия, която обича, да е работа, която обича, не да ходи по задължение, да кажем някъде, така, ох, утре съм на работа, да обича, нали, това да е едно от хобитата й. И в такъв смисъл искам тя да си избере пътя, като аз съм и казала, че това е изключително трудна професия, е много отговорно, защото аз нямам нищо против, но това, което знам, че тя трябва да бъде много добра в това, което прави. И аз ще й помогна до толкова да й дам съвет дали става или не става. Знам колко ужасно звучи това, обаче това е жестока професия, която изисква не само характер, но той е задължителен. Разбира се, изисква и талант, но и характер. Ти трябва просто да умееш, да отстоиш на всички тези неща. Да имаш вярната преценка, защото не винаги имаме вярната преценка за децата си. И понякога сме много да, строги сме и критични. Да, прекалено критични, но това е пък... Напротив, защо да не е добре? Много по-добре е да си критичен към детето си и да успяваш да му покажеш, че има повече възможности. Не да си от тази мен. Браво, маме, беше страхотно. Да, така в никакъв случай, да. Аз разбира се, че винаги я поощрявам, нали, и давам така необходимо самочувствие. Те родителите ти поощриха ли те, когато избра тази професия, или те не бяха съвсем съгласни? Ами, майка ми и баща ми нямаха много отношение към изкуството. Колкото и да е странно, брат ми е скулптор. Той завърши... А вие двамата... Да. Избирате изкуството. Много странно, да. Брат ми завърши скулптура в академията. Пък аз от много малка се занимавам с театър и някак си... Очаквам, как да кажа... Било. Да, просто в един момент не мислех, че мога да се занимавам с нещо друго вече. Това беше станало нещото, което беше предопределено като че ли за мен. И не се виждах в някаква друга професия. И така, аз кандидатствах първата година. Тогава беше много,
Много трудно, защото имаше страшно много... Да, нямаше платени... Не само това, имаше страшно много конкуренция. Имам предвид, ние бяхме около 1800 момичета за колко 14 места, което, нали, е доста сериозна конкуренция. Разбира се. Така че първата година аз кандидатствах и ме скъсаха на първи тур и кукли и драма. И аз бях много отчаяна и тогава бях решила, че явно не ставам за тази професия. Просто не съм била подготвена, както и да е. След това имаше хора, които ми казаха, ти трябва да кандидатстваш и ме поощриха. И аз тогава се подготвих по-добре и отидох и влязох и кукли драма. И щастливия миг беше, когато разбрах, че влязох, бях приета от професор Крикор Азарян, защото все пак това беше топъв да топ. Разбира се. И така съм наистина много щастлива, че... Си завършил при него. Да, че съм в тази школа, да. Сега, като те попитах за родителите ти, замислям се, че ти, за съжаление, много рано губиш родителите си. Аз за себе си мога да ти кажа, че тъй като и баща ми вече не е между живите, естествено, че ни липсват и на всеки е липсват. На мен ми липсва най-много това, че когато направя нещо хубаво, някак си не може да го види. Да, не може, това е. Не мога да му дам тая радост. Ето, да, това нещо, за съжаление, при нас с брат ми стана точно така, че ние бяхме вече поели по този път. Имаше така моменти, в които нормално трябва да извървиш един път, за да се докажеш и да намериш мястото си, за да бъдеш оценен. И в момента, в който това ми се случи, тях вече ги нямаше. И това ми беше тежко, да. И до ден днешен бих казала, защото винаги съм ме успокоявали, като съм казвала на брат ми, ето сега, ето на тази премиера, тази роля съм я направила, нали, за майка. И той казва, ма те сега те гледат от ложата горе, най-хубавата ложа. И така, виж, много странно, колко време минава, аз винаги съм много чувствителна на тази тема. Може би, защото толкова бях... не съм имала време, как да кажа, имам чувството, изпитвам вина, че не съм им обръщала достатъчно внимание, защото те бяха във Варна, аз тук в София. И дори си пазя на секретаря такива съобщения от майка, нали? Обади ми се, как сте? И аз дали съм ми се обаждала, просто не знам и си кам защо, бе, защо, но така е било. Но знам, че те ни пазят отгоре. Там, да. Разкажи ми малко за брат ти. И аз имам по-голям брат. И ме побъркваше от тормоз, както разбирам, че е било и при теб. О, да. Но поне съм доволна, че брат ми може така да се радва на успехите ми, както и аз се радвам на неговите. И ние така много се поддържаме и много се обичаме. Но беше кошмар. Просто искам да ти кажа, че аз го ненавиждах. Наистина. Май много го мразех. Защото само се молех да не сме в една смяна с него, защото то беше такъв тормоз. Защото трябва да останеш сама с него, като се прибереш, да, докато дойдат... И то всъщност беше... Той явно беше решил, че той ще поеме моето възпитание, което беше точно така. И непрекъснато ме тормозеше. Аз трябваше да правя обяд. Трябваше всичко да бъде сервирано по този начин. Салфетката така. Което аз просто толкова му се възхищавам сега от позицията, нали, на изминалото време. И ме учеше как трябва да ям. Нали, всичко това беше... Стил на неща, които да, не дане. Много беше сега добре. Сега разбирам защо. Защото прочетох, казвала си това на редакторката ми. Аз си как само момче, пък ще учи тя и актриса и въобще толкова знам, красива. Той някак, а той човек си имаше на изкуството. Той е съвсем други неща. И ми слагаше едни книги под ръцете. Да я ям така. И това беше окей. Okay, до момента, в който книгите не се смениха с вестник. И тогава беше страшно. Не можеш да си вземеш нищо и търпиш и не ядеш сам и сам. После има наказание. И да, другото, с което ме тормозеше, имахме такъв речник с латински, на чуждите думи. Накрая имаше латински изрази. И той беше заградил латински изрази, които аз трябваше да знам. Значи аз съм на 7.
Да, да, да. И трябваше да ги знам в превод, нали, с точната... Виж колко е хубаво днес, да. Знаеш толкова и... много неща благодарение. Да, така е, и аз съм го използвала, нали, след това. И всичко това беше, нали, голям кошмар до момента, в който той отида в казарма. И в момента, в който него вече го нямаше вкъщи, аз усетих колко много ми липсва и колко много го обичам. И всъщност тогава започна голямата ни любов. Да. Защото той... Ей, ти спомням... вече си по-голяма, съвсем други, да, става отношението. И тогава си спомням, че като си беше дошъл, нали, на клетвата там, нали, се събира рода, такива неща. И той беше казал, защото, нали, тогава ни плашеха студената война, нали, да, да, стане, да, нещо. Мамо, аз извинявай, но първо ще мисля сам къде е сестра ми, нали, да ходя да спасявам нея. И тогава разбрах колко много се обичаме и аз му бях приготвила изненада и бях научила един на латински израз, който той не беше подчертал, така че това беше моята. Сега ще дигна, да отидем при Стефан, но ми кажи, до вечера имаш ли представление, на какво да поканим зрителите? Да, до вечера играе Палачи в театър София, една страхотна пиеса на Мартин Макдона, с прекрасни мои колеги, всичките, и гост Деян Донков, прекрасно много представление. Хубав. Дори той получи номинация за Скер за тази роля. Каня зрителите да заповядат и не само там, на всичко, в което играем, много е хубаво. Ще ми кажеш и още неща, знам, че са хубави. Да, имаме, отиваме сега обаче при Стефан, защото се нагласил да ни каже някакви любопитни неща, които с теб ще... Аз съм тук.